За съжаление, пътя ни към Оряховските водопади се оказа блокиран от многото паднали дървета през зимата и няма да успеем да стигнем до тях. Ще се пробваме да отиваме към самотното дърво. Оказа се, че сме пропуснали маркировката на едно място и всъщност пътя към Оряховските водопади е съвсем чист. Не е затрупан с дървета, така че отиваме. Стигнахме до едно мостче, което трябва да преминем. Мостчето изглежда добре. Стига да не ви е страх от високо да не паднете в реката. Пътеката към Оряховските водопади е усеяна с паднали дървета, но въпреки това изглежда толкова живописно и красиво. Реката се вие около нас, шуми, птичките пеят, просто невероятно.